Здравейте, колеги! Днес пускаме за продажба тази машина B6. Нека да споделя цената първо. Цената е 2600 лева. Комплект е с задно колело. Оборудване е с хедър от 140 см. Палцово изпълнение. Перфектна за високо-планинските терени. Много устойчива. Същевременно и по-бавна от останалите, като първа скорост е още по-бавна. Свалена е 14 цолови гуми. Оригинални Pirelli. Блокажна с 4 скорости напред, една назад. Новия диференциал, подсиления, който е и за става за тежките дизели да се монтира. Новия модел скорости. Оборудване е с бензинов двигател. Марка Acme. Модел е AO480. По табела е 13 конски сили. Обслужена, тествана, готова за работа. За повече информация на телефон 0893 94 98 98. Успешен ден!